Thank you.
Сега имам една специална изненада за вас. Това е един китарист, който Саша удари 1, 2, 3, 5, 6 парчета с нас. Ото! Следващото парче се казва Сукуба Лома. Сукуба, знаете ли какво е Сукуба? А? Е, thank you.
човек. Началата, ако не си изхвърля цигарата. Е, баси! Добре. Thank you.
казва Island. Just come on, spinning, start up.
Дахи! Фрилвей! Значи следващото парче ще е фрилвей. А Шимби къде е? Шимби? Ще ти да пасе. Айде. Thank you.
Fucking love.